Нека ти разкажа една история за злато, тайни сделки, хитрости, най-вече защото човечеството се гради на доверие. Кое мислиш е най-ценният актив на банките? Злато, власт, пари. Ако ти кажат, че най-ценният им актив от средновековието насам е доверието, Глупости. истината е, че банкирането е имало доста скромно начало. Преди да стане тихата суперсила, която е сега, още в средновековието тя е била изградена от златарите. По него време златото е било световна валута, която е била приемана навсякъде. Все пак дори и тогава златото е било лесно за разпознаване и много по-лесно са се пренасяли. Монетите са се превърнали в универсална валута, защото е било много по-лесно да се търгува с тях, отколкото с бартер. Представяш ли си, ако си земеделец и произвеждаш домати и краставици, как би спазарил крава или кон на пазара? Особено през зимата. Не, че това не е имало недостатъци. Не се знае някой сръчен измамник дали не ти пробутва някакви сплави за злато. Било и трудно да се определи точната стойност. Колко точно ще е равно на една крава? Да не споменавам колко рисковано е било да носиш купища злато със себе си по това време. Тук идва и ролята на златаря. Тогава техните умения са се използвали не само за изработката на бижута, а и за нещо още по-важно – производство на монети. Така те добавили още едно качество на златото – сигурност. Производството на монети е било решението на проблема. Златар с добра репутация можел да произвежда много с гарантирано качество и тегло. Докато монетите имат отличителния печат на златаря върху себе си, хората са можели да потвърдят качеството и теглото на златните монети. Някога чудила ли си се защо монетите имат рескил по ръбовете си? Не, но сега след като ме попита, защо? Те са останали от него време. Хората са остъргвали крайчетата на монетите, за да се опитат да си направят още злато. Това е само един от примерите как златарите са се опитвали от тогава да се преборят с мошенниците. По този начин са се опитвали да запазят доброто си име. За да могат да съхранят и изработят злато, те са имали големи, защитени работилници, но обикновените търговци все още имали проблем с сигурността и честите грабежи. По него време на някой предприемчив златар му хрумнало, че може да печели още повече, като предлага на по-заможните търговци да пази златото им в сейф срещу такса. В замяна той му издавал бележка за депозит. Не след дълго на хората им хрумнало, че е много по-лесно да се търгува с хартийки, отколкото било с тежкото злато натоварено на мулета. А и на тях пишело стойността, която била вложена при златаря. И така хората започнали да търгуват с тези хартийки. С времето златарите видели потенциала в това и започнали да дават повече хартийки, отколкото злато имали, под формата на заеми. Какво означава това? Ако златарият е имал едно кюлче собствено злато и още 9 кюлчета злато на клиенти, общо е имал 10 кюлчета. Да. 9 кюлчета с разписка на хората, които са му дали личното си злато и още една разписка, която можел да издаде за неговото собствено злато, да го отдаде на някой под формата на заем. Общо 10 разписки, които във всеки един момент е можело да се обменят за злато. От тук вече няма нищо, което може да спре един алчен златар да издава разписки на всеки, който има нужда от заем, въпреки че нямал злато, което може да покрие всички тези разписки. Така човека взел заем можел да купи каквото поиска или има нужда с разписката, а златарят ще печели от лихва. А хората, които притежавали разписката, ще вярват, че тя е равна на злато. Перфектният план. Всички печелят. Да, това ми звучи познато. Бил такъв до момента, в който повече хора с бележки се опитали да си вземат злато от наличното, от което има златаря. Май не е трудно да си го представиш, нали? Изобщо даже. Когато дойде 21-вият човек да си иска златото, а златарят няма налично да му даде, последствията от тук са ясни. Новината тръгва като епидемия от уста на уста. Хартийките, издадени от него, вече нямат абсолютно никаква стойност. И сърдитата тълпа с брадви, вили и факли пред вратата му да се търсят златото. Ето къде се почва с доверието.
Цялата тази система се е крепяла на вярата на хората, че златарят има толкова злато, колкото бележки е издал, и от страна на златарите, че хората няма да искат да си изтеглят всичкото злато наведнъж. Така били положени основите на съвременната банкова система. С течение на времето цялата система била институционализирана. Златарите се превърнали в банки. Мястото, където отиваш за влогове, депозити и заеми. Въпреки всичко, останал един проблем. Хората да не изтеглят всичките си пари наведнъж. Това се нарича банкова паника. Затова банките осъзнали, че допълнителен слой на защита е нужен, за да могат да са сигурни, че всяка банка може да обслужи всеки желаещ да изтегли парите си във всеки един момент. През 1668 в Швейцария била изградена концепцията за Централна банка, която била част от Министерството на търговията. И така до 1694, когато Англия тъкмо минавала през 50 годишна война, изтощена и почти разорена, а правителството имало нужда от пари, шотландски банкер на име Уилям Питърсън представил идеята си за частна банка, която можела да издава пари от въздуха, и така биха решили проблема. Така се е родила Банка на Англия. Накратко, тя била като банка за другите банки. Ако има случай, когато прекалено много клиенти изтеглят златото или парите си, в един и същи ден Централна банка можела да се намеси, да заеме необходимата сума от другите банки, които имали повече в резерв, и да ги даде на банката, която имала нужда от тях в момента, срещу лихва. По този начин банките биха могли да сложат всичкото злато в една кошница, което означавало, че е много по-малко вероятно, която и да е индивидуална банка, да е в състояние да не може да обслужи клиентите си. По този начин, в днешно време, централните банки са станали по-влиятелни от политици, дори по-велики от законите. Но как сме се докарали до там? Това лошо ли е? През началото на 20 век група банкери искали да въведат централната банкова система в Америка, но предложението било тотално отхвърлено. Цели 2 пъти. Независимо, тези хора не приемали не за отговор. Декември 1910 сенатор Нелсън Алдрич бил на борда на частен влак от Ню Йорк с още 6. Условието било нито един от 6 да не бъде забелязан от никого и да избягват журналистите на всяка цена. Дестинацията им била резорт по крайбрежието на Джорджия. Там те прекарали 9 дни. Оттам те създали системата на Федералния резерв на Америка. 6 мъже, които Нелсън Алдрич събрал, били управители на някои от най-големите банки в Америка по него време, политици от определени сфери на властта. Идната година обявили създаването на Федералния резерв. Казали на хората, че целта им е системата да стабилизира икономиката. Но реалността била, че тази декларация щяла да даде власт на шепа хора да принтират пари от въздуха и да ги дават на американското правителство под формата на заеми и да печелят от лихвите. Как може да направя такова нещо? Никой нищо ли не им казал? Проблемът бил, че хората не искали централна банка. По това време знаели много добре какво значи това. Където и да се появи централна банка, кризата е следвала. Отнело 3 години и много странни маневри, хитрини и манипулации. Така законопроектът бил приет на 23 декември 1913, когато по-голяма част от Конгреса били в отпуск. Горе-долу, вторник Федерален резерв, сряда Рождество Христово. Перфектният подарък за шепа хора, които през едната година щели да имат пълния монопол над издаването и създаването на американския долар. Мен какво ме интересува? Американците и техните драми. Ние сме другия край на света и си имаме достатъчно проблеми тук. Централни банки по модела на английската и американската са се наложили по целия свят, с малки изключения. След Втората световна война долара бил приет за резервна валута на света, което значи, че всички световни банки имат в резерв и търгуват помежду си с долари. С други думи, централна банка за всички централни банки по света. Чувала ли си за златния стандарт? Това нещо като златната среда ли е? Не. Кой е златен стандарт тогава?
Най-просто казано, Централна банка се съгласява да обмени хартийните пари за фиксирана цена спрямо злато, което означава, че държавата не може да принтира повече пари, отколкото злато има. Подобно на златарите през средновековието. Да, нещо такова. До Втората световна война, когато Америка била един от основните снабдители на оръжие и военна техника за съюзниците, които от своя страна плащали за тях в злато. Естествено, това направило Америка много богата на злато държава. А държавите като Англия, например, почти разорени след Втората световна война, сега вече били на ръба на фалита, което от своя страна значило, че връщането им към златния стандарт, както и на голяма част от останалите съюзници, било на практика невъзможно. Това довело до нуждата да се създаде нова система, която да стабилизира световната икономика. Така, делегати от 44 съюзнически страни се събрали на така наречената Бретън Вудс конференция, чиято цел била да се създаде нова, по-стабилна световна икономика. Така се е родила системата Бретън Вудс, която направила долара резервна валута на света. На практика това значило, че златото е закрепено за долара, а другите валути са били закрепени за стойността на долара. Понеже другите държави били по-бедни на злато, това били доста изгодни алтернативи за стабилизиране на индивидуалните икономики в Европа. Това дало на щатите голяма власт да запълва бюджети, дефицити, принтира и финансира световните икономики под формата на заеми. Затова ли американците са навсякъде? Всичко звучи страхотно, но както знаем, пълно щастие няма. Така е. През 60-те години това довело до голям недостиг на щатски долари в световен мащаб, както и безразборните им харчове за инфраструктура, социални програми и като допълнение войната във Виетнам силно разклатила доверието в американския долар. Не след дълго французите почнали да се съмняват в стойността на американския долар и почнали да обменят своите долари в злато. В края на 60-те години и началото на 70-те много държави искали да обменят наличните си долари за злато. По пример на французите. Все пак това е било тяхно право, нали долара е златен. Всичко това, плюс войната във Виетнам, плюс студената война, всички тези фактори принудили щатите да принтират прекалено много банкноти, за да подкрепят дефицита на всичко това. И така, под големия натиск, президента Ричард Никсън бил принуден да предприеме мерки. През края на 1971 той премахнал временно долара от златния стандарт. I have directed Secretary Connally to suspend temporarily the convertibility of the dollar into gold or other reserve assets. И от тогава до сега доларът си виси подкрепен от нищо. Добре, искаш да кажеш, че повечето валути са свързани с долара, но той не е подкрепен от нищо, освен доверието в американското правителство. Малко по-сложно от това, но краткият отговор е да. През 1973, само 2 години след края на златния стандарт, дошла петролната криза в Америка. Също така, трябва да се спомене, че по него време конфликта между арабските държави и Израел бил много разгорещен. В Америка подкрепяли по-скоро Израел. Цялата история как държави нямащи нищо, освен пясък и петрол, успели да изградят нещо такова. Защо този човек е за Федералния резерв и как един човек може да спаси цяла държава, са наистина много интересни теми, заслужаващи отделно време и внимание. През 1979, след много премеждия, САЩ и Саудитска Арабия успяват да сключат съвместна комисия за икономическо сътрудничество между САЩ и Саудитска Арабия, с което страните от ОПЕК се съгласили да използват долара за петролните си транзакции. Тези долари да се върнат обратно в Америка от подизпълнители и по този начин да бъдат рециклирани в петродолари. Както се досещаш, това не е само стабилизирало долара, но и върнало вярата на света в него като резервна валута. Ето защо където има петрол, американците винаги се месят. Освобождават или демократизират държави на другия край на света. Както знаем, едно от най-търсените неща в света е петрола. Тоест, това прави държавите богати на петрол много богати. А щом петрола се търгува основно с долари, долара става меко казано един от най-доминиращите и до ден днешен.
Цялата тази власт дава на американците спокойно да си печатат колкото им е необходимо, за да покрият дефицитите си. А самия Федерален резерв е откъснат от американското правителство. Представи си, с теб да си печатаме доларчета, така, защото ни трябват. 2008 година Америка минава през криза с пазара на имотите и фалита на някои от най-големите банки. И бум! Цял свят преживява финансова криза. А знаете ли, че финансовата криза от 2008 все още ни засяга? Да не споменавам скорошната икономическа криза. И така, благодарение на всичко това се запознаваме, или по-скоро се срещаме пак с нещо много добре познато за голяма част от нас. Инфлация.